Питали ли сте се някога, защо има тапаци като тези? Образование, че за какво ми е? Аз като порасна ще бъда фотомодел, бе. Да, светът се нуждае от такива, защото иначе ще да бъде много скучен. Щяха само да ви питат за как се връзва този възел, или да говорите само за училище и за оценки. Господине, ако обичате, това е банков обир. Бихте ли ми дали всичките си пари? Охрана? Естествено, че не. Охрана, ако обичате, арестувайте този крадец и тука. Голям е джентълмен. Да, светът ще да бъде такъв много тъп, даже и по-тъпо от това. Или ще да бъде така. Всички на земята, това е банков овер. Опа, нямал съм патрони, бе. Да бях учил поне. Какво бе, пари ли искаш, бе? На ти 2 кинта да носи, за да с тях. Светът се нуждае от двата вида. Тапаци, дет не знаят колко е 2 плюс 2 и умници, които знаят колко е корен квадратен 361. Аз съм по средата някъде. Нямам повече какво да ви кажа, затова чао!